Давай, да, давай. Сега си пусна само хронометъра да толпаш. Ти засичаш ли? Ми, никога не съм засичал. Нещо ми се случи бързо също. Добре. Това нещо по-интересно за тебе. А? И я. Имаш ли? Да, бе, да. Не беше много чисто изпълнено. Пупинг. Три лупинга. И над дървото. Вече много е кисночко. Да. Той е слиш. А, мен ми заслети камера. Но сега времето е перфект. Да, явно е. Не, но те са ми... Да, а когато си има помага да си кажа. Ага. Писта, бе. А така, пенок, ще го следим от кола, може да си отидеме... А, да гаваме след него? Да, примерно. Еми, той след 10 минути му свържа батарията. Е! Кво е? До София взе, ще отидем. Колко време става? Опа! Трябва да съм високо, мисля, ще